жълта тениска ли? Да. На следента или на звездичка? Няма На следента? Следента ли са това? Да. Айде, Оля Цветин. Оля Цветин. Давай. Добре. Махвай. Хоп. Браво. Махвай. Хоп. Супер си. И в центъра само забравя да се върне. Стигато някой баба забравя. Да. Не си дърта баба. Аз не съм баба. Ами що не забравяш? Що забравяш тогава? Те бабите забравят и дядо. Малко мишенца трябва да Аз помня. пък не съм дядо. Не си бе, ама забравяш. Става така. А? Става така. Какво само така? Става така. Не трябва да става така. Трябва да запомним и да вършим работа. Хоп. Браво. Хубав замах. Оле, топката се удари по носа. Добре. Отхвърх удари вече. В Така ли? картината е към голямо. Кога отдавна? Не, Хоп. вчера. Така ли? С кой тренира вчера? Аз не съм тренирал. Аз детска градина. А, в детски градина да удари топка. Да. Разбрах. Сладко ме удари моя приятел. Разбрах. В сърцето. Добре, гледай топката, всичко и завършвай до край. Добре, връщай се в центъра. Замахвай. Хоп! Браво, връщай. Замахвай. Хайде, апа! Дай още една. Още една. Ги качеш. Замахваш. Хоп! И аз завършиха на удара. Добре. Така. Хоп. Така. Хоп. Браво. Хоп. Браво. Крачка. Хоп, тук гледай. Къде гледаш там? Хоп. Искам с бягане, не с подскачане към топката. При се, къде видях крачка. Бягаме, крачка, удар. Айде сега бягаме. Бягаме, Оля, бягаме, нека изкачаме. Оля, бягаме. Ето това нещо. Да не видно подскока, хайде. Мах, крачка, удар. Браво. Бягаме, крачка, удар. Браво. Бягаме, крачка, удар. Супер. Мах, крачка. Браво. Хайде да видя крачката преди удара. Крачка. Преди удара. Мах, крачка. Ама краката не работят. Заспахме. Хайде бъди готова, движи кръчетата. Мах, крачка. Така, движи кръчетата. Крачка напред. Удар. Движи кръчетата. Крачка напред. О! Ей. Хайде. Мах, крачка. Хоп, браво, дръж здраво, кет. Тук гледай, тук, следващата идва. Как гледаш нагоре небето? Да, браво. Явно вие тази топка да не ги пречи. Давай. Кой да так кричи? А? Кой да так кричи? Това са ученици, които завършват училище. И затова сега се забавляват. Хайде! Айде, искам да виждам замах, крачка и завърши. Замах, крачка. А кой се отиде до това? Крачка. Не видях крачката. Малко по-раничко. Давай, отдолу, хубаво ръката. Отдолу. Давай пак. О, извинявай, идва, замах. Гледай топката. Айде, гледай топката.
много напред и нагоре. Много късно, по-рано. Удар. Така, браво. Измори ли се? Добре, айде да направим този гост на радио и ще дам почивка, окей? Айде. Замахваш. Хоп. Давай пак. Замахваме. Хоп. Браво. Замахваме. Гледай, гледай. Ето виж топката къде е. Пак не я гледаш. Дали играеме бекхенд? Ами ти подмина топката. Ето е топката. Трябва да се спрем и да я ударим. Ти я подмина и чак се обърна и изигра форс. Абе, си обратно. Трябва да гледаш топката внимателно къде е. Така. Махвай. Хоп. Ай, сега гледай топката. Гледай топката. Добре, браво, ето това отгоре, браво. Чето това не как се казваш. Давай. Мах. Хоп. Така. Хоп. Така. Хоп. Добре, браво. Давай, давай, движи краката. Добре, добре, движи краката. Хоп. Малко по-рано, малко по-рано. Хоп. По-рано. Закъснява. По-рано удари топката. Можеш, няма такава дума не мога. Такава дума не мога няма. Няма такава дума. Няма. А аз пък не казвам, че няма. Има не искам. Дума не мога няма. Айде. Ако ти не искаш да я удариш по-рано е друг въпрос. Но да казваш, че не можеш, такава дума аз не познавам. В руски, ако има такава дума, в българския няма. Въобще се. Не, в българския няма. Тук има не иска. Не мога няма. Хоп. Така, браво. Хоп. Така, още по-раничко, по-раничко. Удрей, вече. Удрей, удрей. Нямаш. Хайде. Замахваме. Хоп, хоп. Бягай към топката. Бягай. Хоп. Замахваш, бягаш. Хоп. Давай, връщай се обратно. Мах. Хоп. Така, удари силно напред. Гледай топката, удари силно напред. Така, супер. Гледай топката, удари напред. Супер. Какво? Хоп. Айде, топката, гледай. Айде, оле, още. Удар! Добре. Айде стара, бабо. Готова ли си? Добре, дай да ги съберем топките. Леле, колко много топки има от твоята страна. Да, нямаш къса, къса топка. Добре, нямаш дълга топка. Нямаш къса топка. Бягай, бягай! Изтърва си точката от мързел. То не бягаш. Между да спечелиш точка, ти стоя и загубняваш. Муха! Някаква боболичка му нападна. Давай. Пред. Добре. Къса, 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 къса. Браво, дай, дълга имаш сега, дълга. Хоп! Висок, дай. Бек, пиче. Айде, вкарай, имаш точка. И имаме ли точка? Имаме. Защо? Така, защото си много хубава и реши да си дам топка. Айде, 1-0 за тебе. Мах. Така, къса. Айде. Браво! Давай дълга, тук гледай! Така, давай напред. Добре, отново само една грешка, обаче и направиш грешка няма точка. Трябва да караш и 4 удара. Хоп! Браво! Хоп! Браво! Довършвай удара до край. Хоп! Браво! И играеме за точка!
Оле, каква голяма висока точка. 2-0. Давай. Точка за мене, 4 грешки, точка за мен, 2-1. 2-1 за Оля. Айде да видим какво ще видим сега. Оле, грешка. Хоп. Добре. Давай назад, забърквай фюзера до край. Опа, грешка, сега ако сбъркаш имам точка. И точка за мене. Защо бъркаш топката, бе? 2-2. Когато това е последната топка, ако я вкараш, няма да ни дадеш точка. Просто отиди, хоп, прехвърли мрежата. Оля, не дей, ами това е най-важната топка, ти я бъркаш. Отиди и прехвърли мрежата, за да не ми даваш точка, разбираш ли? А ти защо избъркаш мрежата? Хайде. Удар. Така, хайде сега внимавай. Удар. Браво. Давай назад. Удар. Алеле, това бекхем бе. Дай. Хоп. Браво, ма ония бекхем побърка нещата. Айде, 2-2 сме. Мачо се скорвам. Хоп. Браво. Хоп. Браво. Давай назад. Гледай топката. Хоп. Браво. Хайде сега. Тая е за точка. Тая е за точка. Точно така. Браво. 3-2 зони. Сега ще видим. О, грешка. И сега като направиш още 2 грешки. Добре, браво. Назад. Давай, играй. Топка. Айде. Какво става? Удари ли се? Да. Айде още един път го правим. Още 2 пъти. Още 2 пъти резултата е 3-2 за Оля. Хайде. Хоп. Оле, грешка. Я да ви сега, ще има ли грешка? Хоп. Браво, давай. Хоп. Хайде напред. Браво. Още веднъж. Хоп. Давай напред. Хоп. Топката гледай, Оля. Хоп. Сега ако сбъркаш, дай точка. Виж какъв фаул сега, как да ти дам точка? Сега това е точка за мен. И колко ставаме? 3 равно. Ако беше оцелила една от тия 2 точки, ще да ме биеш. Ама не ме победи, защото накрая много грешка. Накрая, когато си най-изморена, трябва да се стегнеш и да си кажеш, няма да бъркам, ще играя, спута съм накрая. А ти накрая и хлапо, сбърка ги и ето виж 3 равни. И тя трябва да... Няма да ме оцелиш, давай събирай. Хоп. Отдолу, пуши ръката отдолу, напред и нагоре. Много късно, по-рано. Удар. Така, браво. Измори ли се? Добре, айде да направим този гост на радио и ще дам почивка, окей? Айде. Замахваш. Хоп. Давай пак. Замахваме. Хоп. Браво. Замахваме. Гледай. Ето виж топката къде е. Пак не я гледаш. Дали играеме бекхенд? Ами ти подмина топката. Ето е топката. Трябва да се спрем и да я ударим. Ти я подмина и чак се обърна и изигра форс. Абе, ще се обратно. Трябва да гледаш топката внимателно къде е. Така. Хоп. Ай, сега гледай топката. Добре, браво, ето това отгоре, браво. Чето това не как се правиш. Давай. Мах. Хоп. Хоп. Добре, браво. Давай, движи краката. Добре, движи краката. Хоп. Малко по-рано. Хоп. По-рано. Няма. По-рано удари топката.
Можеш, няма такава дума не мога. Такава дума не мога няма. Няма такава дума. Няма. А аз пък не казвам, че няма. Има не искам. Дума не мога няма. Айде. Ако ти не искаш да я удариш по-рано е друг въпрос. Но да казваш, че не можеш, такава дума аз не познавам. В руски, ако има такава дума, в българския няма. Въобще се. В българския няма. Тук има не иска. Не мога няма. Хоп. Така, браво. Хоп. Така, още по-раничко. Удрей вече. Удрей. Нямаш. Хайде. Замахваме. Хоп. Бягай към топката. Бягай. Хоп. Замахваш, бягаш. Хоп. Давай, връщай се обратно. Хоп. Така, удари силно напред. Дай топката, удари силно напред. Така, супер. Дай топката, удари напред. Супер. Какво? Хоп. Айде, топката, гледай. Удар! Добре. Айде стара бабо. Готова ли си? Добре, дай да ги съберем топките. Леле, колко много топки има от твоята страна. Да, нямаш къса, къса топка. Добре, нямаш дълга топка. Нямаш къса топка. Бягай! Изтърва си точката от мързел. То не бягаш. Между да спечелиш точка, ти стоя и загубяма точка. Муха! Някаква боболичка му нападна. Давай. Пред. Добре. Къса. Браво, дай. Дълга имаш сега, дълга. Хоп! Висок, дай. Бек, миче. Айде, вкарай, имаш точка. И имаме ли точка? Имаме. Защо? Така, защото си много хубава и реши да си кам точка. Айде, 1-0 за тебе. Мах. Така, къса. Айде. Браво! Давай дълга, тук гледай! Така, давай напред. Добре, отново само една грешка, обаче и направиш грешка няма точка. Сега караш и 4 удара. Хоп! Браво! Хоп! Браво! Довършвай удара до край. Хоп! Браво! И играеме за точка! Оле, каква голяма висока точка! 2-0. Давай. Опа, 3 грешки. Точка за мене, 4 грешки, точка за мен, 2-1. 2-1 за Оля. Айде да видим какво ще видим сега. Оле, грешка. Хоп! Добре. Давай назад, завършвай с удара до край. Опа, грешка, сега ако сбъркаш имам точка. И точка за мене. Защо бъркаш топката, бе? 2-2. Когато това е последната топка, ако я вкараш, няма да ни дадеш точка. Просто отиди, хоп, прехвърли мрежата. Оля, не дей, това е най-важната топка, ти я бъркаш. Отиди, прехвърли мрежата, за да не ми даваш точка, разбираш ли? Аз ти защо отбърквам мрежата? Хайде. Удар. Така, хайде сега внимавай. Удар. Браво. Давай назад. Удар. Алеле, това бекхем бе. Дай. Хоп. Браво, ма ония бекхем побърка нещата. Хайде, 2-2 сме. Мачо се повторвам.
Браво. Хоп. Браво. Давай назад. Гледай топката. Хоп. Браво. Хайде сега. Тая е за точка. Тая е за точка. Точно така. Браво. 3 на 2 зони. Аз не го видях. Сега ще видим. О, грешка. И сега като направиш още 2 грешки. Добре, браво. Назад. Бягай, играй. Давай, играй. Топка. Айде. Какво става? Удари ли се? Да. Айде още един път го правим. Още 2 пъти. Още 2 пъти резултатът е 3 на 2 за Оли. Хайде. Хоп. Оле, грешка. Я да ви сега, ще има ли грешка? Хоп. Браво, давай. Хоп. Хайде напред. Браво. Още веднъж. Хоп. Давай напред. Хоп. Топката гледай, Оля. Хоп. Сега ако сбъркаш, дай точка. Виж какъв аут сега, как да ти дам точка? Сега това е точка за мен. И колко ставаме? 3 равно. Ако беше оцелила една от тия 2 точки, ще да ме биеш. Ама не ме победи, защото накрая много грешка. Накрая, когато си най-изморена, трябва да се стегнеш и да си кажеш, няма да бъркам, ще играя, спута съм накрая. А ти накрая и хлапо, сбърка ги и ето виж 3 равни. И тя трябва да... Оцеля така. Няма да ме оцелиш, давай събирай. Да, нямаш дълга топка. Добре, нямаш дълга топка. Нямаш къса топка. Бягай! Изтърва си точката от мързел. То не бягаш. Между спечелиш точка, ти стоя и загубяма се. Муха, някаква боболичка му нападна. Давай. Пред. Добре. Къса. Браво, дай. Дълга имаш сега, дълга. Хоп. Листок, дай. Бек, пиче. Айде, вкарай, имаш точка. И си имаме ли точка? Имаме. Така, защото си много хубава. Идеш и да си дам точка. Айде, да. 1-0 за тебе. Мах. Така, къса. Айде. Браво. Давай дълга, тук гледай. Така, давай напред. Добре, отново само една грешка. Обаче и направиш грешка, няма точка. Сега вкараш и 4 удара. Хоп. Браво. Хоп. Браво. Завършвай удара до край. Хоп. Браво. И играеме за точка. Оле, каква голяма висока точка. 2-0. Давай. Точка за мене, 4 грешки, точка за мен, 2-1. 2-1 за Оля. Айде да видим какво ще видим сега. Оле, грешка. Хоп. Добре. Давай назад, завършвай си удара до край. Опа, грешка, сега ако сбъркаш имам точка. И точка за мене. Защо бъркаш топката, бе? 2-2. Когато това е последната топка, ако я вкараш, няма да ни дадеш точка. Просто отиди, хоп, прехвърли мрежата. Оля, не дей, това е най-важната ти топка, ти я бъркаш. Отиди, прехвърли мрежата, за да не ми даваш точка, разбираш ли? А ти защо сбъркаш мрежата? Хайде. Удар. Така, хайде сега внимавай. Удар. Браво. Давай назад. Удар. Алеле, това бекнем бе. Дай. Хоп. Браво, ма оня бекнем побърка не става. Айде, 2-2 сме. Мачът го скорвам. Хоп. Браво. Хоп.
Браво, давай назад, гледай топката. Хоп! Браво, хайде сега, тая е за точка. Тая е за точка. Точно така. Браво. 3 на 2 зони. Аз го видях. Тя ще видим. О, грешка. И сега като направиш още 2 грешки. Добре, браво, назад. Бягай, играй, давай, играй. Топка. Айде! Какво става? Удари ли се? Да. Айде още един път го правим. Още 2 пъти. Още 2 пъти резултата е 3 на 2 зони. Хайде. Хоп! Оле, грешка. Я да видим сега, има ли грешка? Хоп! Браво, давай. Хоп! Добре, хайде напред. Браво. Още веднъж. Хоп! Давай напред. Хоп! Топката гледай, Оля. Хоп! Сега ако сбъркаш, тази е точка. Виж какъв аут сега, как да ти дам точка? Сега това е точка за мен. И колко ставаме? 3 равно. Ако беше оцелила една от тия 2 точки, ще да ме биеш. Ама не ме победиш, защото накрая много грешки. Накрая, когато си най-изморена, трябва да се стегнеш и да си кажеш, няма да бъркам, ще играя, спута съм накрая. А ти накрая и хлахо, сбърка ги и ето виж 3 равни. И тя трябва да... Оцеля така. Няма да ме оцелиш, давай, събирай.